Здравейте хора, аз съм Мартин. Днес ще правим ново видео, където ще отваряме това яйце. Шоколадово яйце. Все още държа като някой дете, ама то е толкова, нали? Така, да отчупа шоколада. Вкусен е шоколада, иначе. После ще отворим чай, само да си взем шоколада. Това не запълна някоя количка. И сега всичко ще залепи и после ще покажа. До сега. Хора, направих това колата. Отне ми 5 минути да залепя тези гадните лепенки, защото те буквално не залепват по колата. И няма да е перфектно. Ето. Това е количката, която ме се пълна. Благодаря, че гледахте. И чао, чао. Чао. И приятен ден.